Отново е време да отваряме пратки от Тему, защото 200 лева изхвърчаха в сайта, тъй като отново се пуснах в шопинг пазаруване там и днес пред мен са всички пакети, които ще отворим заедно с вас и ще ги разгледаме един по един. Нека да започваме. И за вас, които не знаят какво е Тему, това е огромен електронен портал за пазаруване, където може да си купите реално абсолютно всичко. Ако искате да си купите същите неща като мен, напишете този код в търсачката на Тему или използвате линка, който съм оставил долу в описанието. Презареждаща мини пръксмокачка за автомобил, която идва в този малък пакет, често казвам. Колкото отвънта ми голямо, очаквах да е нещо повече. Много интересно. Леле майко, това наистина е много малко. Оставай да работи, не знам какво е това. Как ще изчистим автомобила, нямам идея. Да видим как се сглавя обаче. Това ма идва тук. Тази пръксмокачка струваше около 20 лева. Има и някакъв накрайник, който най-вероятно се слага така. И отгоре има още едно, което е за почистване. Готови сме. Има и USB кабел, който е за зареждане. Нека да го тестваме. Не знам дали има батерия. Ще сложа малко черен пипер, за да тестваме дали работи. Надявам се, че се вижда на камерата. Пускаме и да видим. Добре, очевидно се събра. Всичко се събра доста бързо, не очаквах дори. Смукателната сила е доста добра. Къде отива обаче всичко това нещо? Опа, момент, тук вътре е във филтърчето. Това май се изважда. Да, и тук вътре се го изпразват това контейнер. Наистина, за 20 лева страхотна придобивка може да я съхранявате навсякъде, защото е много компактна. А ние преминаваме към следващия продукт, който е Wireless Fast Charger. Поставка, с която може безлично да зареждаме телефон. Така, има вътре кабел. Окей, найс, добре изглежда. Хубавото е, че може и да се поставя под различен ъгъл, т.е. ако искате може да е легнало, може и да е така, един вид, като погледнете телефона и си го пипнете, ще може да го видите. Но дали работи е въпросът. Нямам телефон. Не мога да го тествам, тъй като с телефона отгоре ме снима в момента. Така, зарядно USB-C, който се мушка тук отзад, след това в зарядното. Сега няма да го тестваме, но поставката изглежда готина. Това ми харесва, че може да е потъгъл, както казах, може да е така. И когато имате някакво известие, просто може да натиснете и да видите вашия телефон, без да го вдигате от зарядното. Може и да е легнало, така че е доста добре. Следващата джаджа, която си харесах, беше Wireless Repeater или нещо, което удължава вашата Wi-Fi мрежа, тъй като аз имам проблем в спалнята и там не ми достига интернета. Така че това нещо ще го свържа с моя рутер. Има ли нещо вътре? Не, някакви инструкции, но то е ясно как работи. Това се включва в контакта, директно в контакта, има 4 антени. То хваща вашия Wi-Fi, конектвате се към това устройство. След това намирате вашия Wi-Fi, вкарате паролата и то разпространява сигнала, така че вече ще мога да има интернет във всички стаи в апартамента ми, което е доста удобно. Наистина страдах от това, най-далечната ми стая определено няма интернет и почти всяка вечер ползвах мобилни данни. Минаваме към следващия продукт, който е смарт часовник. Смарт-вач за 20 лева. Да видим какво има вътре в кутията. Така, инструкции, които не обичаме да четем. Зарядно, което е доста готино направено. Така, имаме и две веришки. Уха! Метална плюс силиконова. Не знам, аз май харесвам повече металната. Не знам дали ще мога да я сложа. Тук отгоре пише: направете пълен заряд преди да го използвате. Окей. Махаме тази лепенка. Задържаме бутона. Надявам се, че се вижда на камерата. Сериозна вибрация. Найс. Така, часовника не е сверен, но това не е проблем. Smartwatch 4.11. Доста... Да, в момента не е 4.11. Доста лесно се сменя, в смисъл много гладко. Добре, я видим. Сърдечен ритъм. Не мога да се оправя, но изглежда много интересно. Чакай да видим какво има друго. Като натисна бутона, ме връща към часовника, като натисна още веднъж, тук излизат всички приложения. Сърдечен ритъм, кръвно налягане, кислород в кръвта. Съжалявам, GP, личният ми лекар няма да се видим скоро, просто този часовник решава всичките ми проблеми вече. Доктор не ми е нужен. Нека да видим кръвното налягане. Слагам го на ръката. Аз имам високо кръвно налягане, пия си хапчета, все пак съм на възраст. Да видим какво ще покаже този часовник. Старт. Добре, давам старт. Да видим, обикновено ми е 120 на 80, но може да е малко плюс или минус. Да видим дали е коректно. Докторе,
Кажи ми, 112 на 73, добре, може и да е така, малко ниско, но е напълно възможно. Много ми допада как е направено, много гладко се движи, сега тук пише, че може да звъниме с него и също да получаваме съобщение, то се свързва с Bluetooth, но със сигурност качеството на микрофона ще е ужасен, но най-малкото може да получите известие, когато някой ви звъни на ръката и да видите, иначе не ви препоръчвам да се опитате да говорите с такъв телефон, такъв часовник имал съм преди, качеството наистина е зле, но пък е готино, има и време дори, може би ако се синхронизира с телефона ще ни покаже и времето, да, най-вероятно. Има и аларма, доста функции, буквално аз не очаквах, че може да има толкова неща, календар, фенерче, това ако е фенер, значи аз съм самолет, въпреки това се вижда малко по-силно. X, Twitter, Facebook, леле майко, Drink, чакай сега, това какво е? Shutdown, Drink, може би колко чаш сте изпили. Вижте колко гладко само се движи, само дърпате, наистина много ми харесва това. Давам му Shutdown, правилно ми хареса за 20 лева, изглежда много яко. Следващият продукт е този трипод, който виждате тук, това е стойка, благодарение на която в момента закача от телефона и виждате отгоре гледната точка, не мога да ви я покажа, най-вероятно ще снимам отстрани и ще ви я покажа, това е кутията просто. Но наистина е доста удобно, защото телефона е върху мен в момента и снима отгоре, така че мога да ви покажа какво се случва отпред и отдолу. Следващото нещо, което си купих, беше Car Diagnostic Tool. Това е диагностика за автомобила за 15 лева, което аз имам такава за 500, не знам това дали ще върши работа. Няма как да го тествам в момента, не сме в колата. Имаме наръчник, това нещо се включва в една специална букса, която е в автомобила някъде отдолу под волана обикновено. Или може би трябва да се зарежда, според мен като го включите в автомобила ще зареди, така че в момента няма да му правим тест на това, но със сигурност ще го тестваме, ако открива грешки и ги чисти, пише, че може да ги изчиства, е доста удобно, ако сте на път, сети ми някаква грешка, поне най-малко да видите за какво става въпрос, защото то ще ви покаже и каква е самата грешка. И за да не си цапате новите кецове, които сте си купили, просто си взех тези чорапи за кецове, така да се каже. Сега това не е чорап, това е непромокаемо, така че в момента е сезона на дъждовете, както знаете. Това нещо се обува върху обувката, когато вали, кално е навън и искате да си цапате и каляте вашите готини маратонки. Обувате това нещо отгоре и спокойно си ходите в дъжда или примерно до вашия автомобил, след което може да ги събуете, разбира се, и да влезете чисти в колата. Това струваше няколко лева. Преминаваме към следващия продукт, който си купих, като той беше именно USB LED амбиентно осветление. Ето го и така, ето го и отгоре. Сега кутията е доста голяма, ако не го щупим ще е добре. Опа, е някакво дистанционно. Проблема с тема просто е опаковките, наистина това беше готово изпадало. Чисто и просто. Всеки продукт си има опаковка, обаче ги изпращат в обикновен найлон отвън, като в иконото локално. И докато дойдат от Китай до тук, това трябва да го сглавяме, може нещо да се смачка или да се щупи. Дано да е така, не знам. Ще трябва да го включим в тока обаче. Тази лампа мисля, че ще предава много готина атмосфера. Нека да видим за какво става въпрос. Дано да работи. Не знам дали се вижда, това свети синьо, само че моята светлина малко го осветлява. Ще го вземем така до мен. Нека да видим. Жълто стана. Много е готино, обаче не се вижда по същия начин, по който аз го виждам на камерата, защото трябва да сме изцяло на тъмно най-вероятно. Предполагам, че се наложи да изгася осветлението, за да ви покажа. С натискането на един бутон може да промените цялата атмосфера във вашия дом. Буквално има доста различни светлини. Виждате, това е на автоматичен режим в момента. Имаме един цвят, който може да е жълт, зелен, син, червен и всякакъв нюанс, като ви харесва. Сега ще пуснем така. Това минава отдолу нагоре в момента. Ето по-тъмно, ето лилаво или розово, червено. Това е на автоматичен режим, което много прави някакви други неща. Сега се движат постепенно, мисля, че по-скоро се променят. Да, изглежда много ефектно, харесва ми. Лампичката е много готина, ще я ползвам за стримовете. И не на последно място дойде ред и за този сешуар, който е професионален сешуар 2000 вата. Днес ми хареса, за моята прическа аз използвам редовен сешуар, така че сега ще го тестваме и ще ви покажа защо е важен сешуара при оформяне на една прическа. Не беше скъп, вижте му само дизайна, ето го, доста е готин и малък. Има и бутон за студен въздух и за горещ въздух тук. Между другото има 3 степени, силата му е доста добра, за 40 лева направо не очаквах. Ще отида си на мокра косата и ще пробваме да си оформим прическата отново. Вече сме с мокра коса и сега ще тестваме дали наистина може да оформим прическата с този сешуар. Започваме.
Аз лично съм доста доволен, да ви кажа честно, от резултата. Мисля, че свърши страхотна работа този сешуар. Силата му е наистина доста добра. За тази сума от 40 лева просто направо някакво невероятно откритие. Аз отново ви напомням, ако искате да си купите същите неща или някаква друга готина оферта от Temu, напишете кода, който ви показах, или използвате линка отдолу, който е в описанието. Благодаря, че изгледахте видеото и ще ви очаквам в следващото от мен. Чао!